Представям ви 3 погрешни схващания относно психичното здраве. Първият мит е, че ако човек има психично заболяване, то това означава, че е с нисък интелект. Факт е, че психичните заболявания, както и физическите, могат да засегнат всеки, независимо от интелекта, социалната класа или нивото на доходите. Вторият мит – това е, трябва да се грижите за психичното си здраве, само ако имате психично заболяване. Всеки може да извлече полза от предприемането на активни стъпки за развитие на благосъстоянието си и подобряване на психичното си здраве. По същия начин, както всеки може да предприеме активни стъпки, за да развие здравословни навици и да оптимизира физическото си здраве. Третият мит. Нищо не може да се направи, за да се предпазят хората от развитие на психични заболявания. Много фактори могат да предпазят хората от развитие на психични заболявания, включително укрепване на социалните и емоционалните умения, търсене на помощ и подкрепа на ранен етап, развиване на подкрепящи, любящи, топли отношения в семейството, както и положителна училищна среда и здравословни модели на сън.